Днес ще правя канелен бананов хляб. Нещо средно между канелени ярлоца и бананов хляб. Първо си правим плънката. Всъщност не е точно плънка, ама да. Бяла захар, кафява захар и канела. Ще го разбъркваме добре. Сега си разбиваме яйцата. Захар, кафява и бяла. Добавяме кисело мляко. Значи много е хубаво да отслабнеш. Едно от тук дрехите, които са най-малкия размер, когато станат големи. Представи си, ако тренирах и се храних както трябва, да сме благодарни за не толкова кофти гена. Намачкваме си бананите. Много ме разсейваш. Почвам да ти се обяснявам някакви работи. Сега добавяме и намачканите банани, които трябваше да сме ги намачкали още преди да почнем да правим кекса. Ще сложим и ванилия от шушулка. Мале, ако не ми трепереха ръцете. Сега си разбъркваме. Добавяме олио. Сега си слагаме брашното. Сместа с 2 вида захар и канела. Добавяме останалата смес. И сега наръсваме с останалата смес. Разбъркваме, за да се получи така наречения swirl ефект. И сега го слагаме в фурната да се изпече. Крема сирене, масло и малко пудра захар и още малко ванилия.